Здравейте и добре дошли в Белодоре. Днес ще си поговорим за една много интересна тема, а именно как да комбинираме парфюмите, за да удължим тяхната трайност и да създадем своя уникален аромат. Много важна стъпка преди нанасянето на парфюмите е кожата да бъде добре хидратирана и чиста. Първата комбинация, която съм избрала, са два много летни аромата – Кирки, Касиопел, Тициана Теренци, които са сходни заради плодовата пирамида, от която се състоят. Първо нанасяме по-тежкия аромат, в случая Кирки, след което по-лекия Касиопея, за да има баланс и добро развитие на аромата. Втората комбинация, която съм избрала, е за любителите на свежите морски аромати – Мисенсир, Cologne de Fougère и Miller Harris Hydra Fig. И двата парфюма са с преобладаваща нотка на смокиня, изразени цитруси и мускус в базата. Първо нанасяме Мисенсир като основа, след което по-тежкия аромат, в случая Miller Harris Hydra Fig, като така получаваме много приятен, летен и свеж аромат. Ако днешната тема ви е била интересна, заповядайте в Белодоре да откриете още парфюмни трикове и полезни съвети.